В сезона на настинките и гриповете здравословна среда у дома, мисията вече е възможна. Представяме ви новият усъвършенстван Steam Mop Ultra. Доказалата ефективността си система за почистване с пара сега е още по-добра. С дезинфектиращата и безкомпромисна към мърсотията сила на парата, вече всяко кътче в дома блести от чистота. Без усилие, умора и препарати. Новият усъвършенстван Steam Mop е ултралек и ултраманеврен. Кабелът е достатъчно дълъг, за да почиствате навсякъде без да превключвате в друг контакт. Steam Mop Ultra почиства, дезинфектира и отстранява неприятните миризми от килими и всякакви меки подови покрития. Чрез силата на чистата водна пара премахва петна и освежава цветовете. Но това не е всичко. Внимание! Генератора на парата се отделя от корпуса и се превръща в мини паростройка с мощността на голям Steam Mop. Премахва спечената по форната мазнина, унищожава праха, мърсотията и микробите, където и да се намират. Работи с H2O, обикновена вода от чешмата. Безупречно чисти са не само килимите, не само подовете, но и цялата ни къща блести като нова. Почиства всичко. Печката, тоалетната, дори и колата. Новият Steam Mop Ultra върши толкова много работа. Великолепен е! Осигурете си здравословна домашна среда в сезона на настинките и гриповете. Позвънете незабавно и поръчайте новия Steam Mop Ultra с вградена мини паростройка. Отървете се от вирусите и микробите. Само със силата на парата дезинфектирате всяко кътче от вашия дом. Единствено той е направен от висококачествени материали, гарантиращи дълготрайна употреба с пълна мощност на парата. Обадете се сега и поръчайте новия Steam Mop Ultra с вградена мини паростройка. Получавате подарък, 2 микрофибърни подложки и приставка за килими. Попитайте нашите консултанти за условията на разсрочено плащане и стойността на доставката. Само със силата на парата целият дом блести от чистота.